В новото ми видео днес отново ще играем на Fortnite. Ако видеото ви хареса, можете да се абонирате за канала, да харесате видеото и да пишете в коментарите дали искате още да качвам видеа на Fortnite или на други игри или на други неща. И очаквайте следващите епизоди на... Очаквайте видео, в което правя различни предизвикателства в Minecraft и така нататък. И хора, пожелавам ви приятно гледане. Нали? И хора, ви пожелавам приятно гледане. Така, след няколко минути или секунди ще почне играта и можем вече да почнем да играем. И се надявам да направя много килове днес. И се надявам да направя много килове в това видео. Така, зарежда играта. След 50, след 40 секунди почва играта. След 38, след 4 почва играта. Така, почва играта. Хора, направих първия си кил, ама ме убиха, но пак ще се върнем в играта си.
Хора, убихаме. Почваме нова. Останах 40. Хора, почва новата игра. Хора, след 9 секунди започва. Хора, умрахме, иначе новата игра направих доста килове. И това е видеото, за съжаление. Не успях повече от 2 кила, но поне пак направих нещо. Излизам от играта. Но загубихме. Трябва да видим какво сме успяли да съберем. Ами само едно нещо не успяли. Хора, ако видеото ви хареса, хора, това е видеото за днес. Хора, ако видеото ви е харесало, можете да се абонирате за канала, да харесате видеото и да пишете в коментарите дали искате още на Fortnite или на други игри. И очаквайте следващото видео на Minecraft, което правя различни предизвикателства. Така че хора, чао и ще се видим следващото видео.